Искам тук да заявя категоричната теза, че е комично да бъдем пакетирани като резултат с Българската социалистическа партия. Това е несериозно, нелепо, звучи ми и леко, ако не бе преднамерено, щях да кажа и глупашки. Ако някой има идея да чете собствения си резултат в едно с резултата на основния управляващ субект ГЕРБ, има идея да се сглуши под мощното рамо на батко Бойко Борисов, това си е негов проблем. Движението за права и свободи е самостойна политическа сила и по никакъв начин не може да бъде пришита към Българската социалистическа партия. С оглед на трите поставени цели, елиминиране на стратегията за отслабване на ДПС и за измитане и изчегъртване на ДПС, Движението за права и свободи постигна целта си. Категорично провали тази стратегия на политическите ни опоненти и тук още веднъж дължа благодарност на всички структури и най-вече на избирателите на ДПС.